Сега ще ви кажем тъпоти, смехори и страхоти. Ще видите в развивачите на клипове, ще видите новите ни готини номера. Вижте сега, има стола. Знаете ли какво е? Двуглава баба! Знаете ли, гледай, това знаете ли какво е? Не е мръсотия, а е чиста смехория! Елате сега да ви покажем барбекюто, което се римува с тъпотията. Вижте какво локва. Знаете ли какво е станало там? Леко се изпикал. Вижте какво има тук. Насрана кола. Знаете ли от какви... Насрана кола. Знаете ли от какво се държи тази кола? От война. И знаете ли защо се казва насрана кола? Защото не попиле и не цвъкало с война. Вижте, братите, има плик, който пише еп. Ами аз ще ви кажа едно беп. Аз ще ви кажа едно беп, не еп. Вижте какво има тук. Едно при бензин. С какво ли се крепи? С война. Вижте какво има тук. Една топка, която се римува с лодка. Да?